две за Кристиан Джонс. В най-важния момент той развали процента си. Борбата е излишно, да казваме при кого падна. Време е да видим дали Пловдив може да поведе отново. Титков срещу Кристиан Джонс с натрупано самочувствие. Ники Титков вижда пресечката на Бачев, който завършва през Кристиан Джонс. Изключително високо се изстреля Васил Бачев и става втория играч на гостите с двуцифрена тип 11 за неговата сметка. Във всеки от шестте двубоя срещу Балкан днес през сезона Васил Бачев има поне 11 точки. Пас на ниския пост за Кристиан Джонс. Бачев срещу него. Крис Минков тръгва. Бърза крачка за него. Маркс е сам на крилото. Маркс бележи. 8 точки за Маркс. И отново точно когато трябва. Човекът, който отнесе толкова много критики за яловите си стрелби, напомня за себе си и пак връща преднината на Балкан. 55-53. Вашингтон срещу, простете, Найт срещу Кристиан Джонс. Естествено, че тази тухла няма как да влезе. Влизаме в последната минута. Затягайте коланите. Дерик Маркс, чудесно заставане обаче на Фрейман и няма нарушение. Академик може да играе за равенство и дори, или дори водачество, ако завърши успешно тук. Бачев срещу Димитър Димитров. Уязвима страна е Димитър Димитров, но тук запази самообладание. Крачки на Васил Бачев от Сърза Славчо Лучев. Повдигнали пилотиращия кран Васил Бачев? Това е въпроса сега. Повторението може да ни даде отговора, докато Бачев иска обяснение от един от съдиите. Ето го повторението. Оставаме с леки съмнения за тази ситуация. Рори срещу него Бачев. Фрейман изпази Димитър Димитров. Годжино излиза сега срещу Рори. Васил Бачев срещу Кристиан Джонс. Крис Минков трябва да стреля, защото времето свършва. И тази тройка на Крис Минков ще бъде решителната за мача. Последен тайм-аут за Академик Пловдив. При 5 точки разлика, 24 секунди и 8 десети до края на матча. С толкова ниска резултат, с всичко, че не изглежда решено, но нека да изчакаме все пак. Точно когато говорихме как тройката не е фактор, двубоя Дерик Маркс и след това Крис Минков с две успешни далечни стрелби. Стана на път да изпратят Балкан на полуфиналите. 8 точки за Крис Минков, но ако Балкан победи, струва ми се, той е човекът, който ще прати тима си на полуфинал. Да видим обаче Академик дали не е запазил шоуто за последните секунди. 4 срещу 3 са тройките днес в полза на Балкан. Процентите по-добре да ви ги спестим. 4 от 25 срещу 3 от 25. 17 на 12 за Балкан. През последната четвърт, иначе за второто полувреме 27 на 24. Най-силното второ полувреме за Балкан в серията. А Васил Бачев продължава да говори с Славчо Лучев за онези отсъдени крачки, които... Те могат да се окажат ключовия момент в матча. Да, и които не е много ясно дали наистина бяха крачки. Защото по никакъв начин не искам да подценявам двете тройки на Балкан. Но все пак така Академик останаха без възможността да завършат нападението си. Годжино сега за три пропуска. Борбата е в бяло и сякаш Балкан ще спечели двубоя. Нарушение на Фрейманис, което праща Кристиан Джонс на наказателната линия за два опита. 19 секунди има до края. Ако Кристиан Джонс кара двата си опита, всичко свършва. Ако Кристиан Джонс пропусне втория, времето ще заработи и пак не е добра оферта за Академик въобще. Шансовете за пловдивчани сезона им да продължи след този матч са минималистични. Трети пореден пропуск за Кристиан Джонс, но 19 секунди преди края разлика да се стои 5 точки. Още един само сполучлив наказателен удар прави нещата, че 98% сигурни в полза на Балкан. Още повече видяхме какви са процентите и на Академик от линията за изпълнение на наказателни удари. Кристиан Джонс бележи 16-17 точки вече за него. Тук Найт сбърка, от Джонс топката излиза. Времето обаче лети и отдалечава възможността на Академик да си тръгнат с победа от тук. Дори президентът на Балкан Михаил Михайлов изгледа целият матч скрит зад единия кош. Той дори не е до отбора, дори не е на официалната трибуна. Годжино ще опита да стреля сам през Крис Минков и този пропуск решава всичко. Борба за Дерик Маркс,
нарушение, четвърто на Николай Титков, който може само да увеличи разликата. Няма смисъл да бъдат доигравани дори следващите 6 секунди, 5 секунди и 9 десети до края на матча. Ами може много да се говори за Балкан и за това дали отбора е в оптимално състояние, но едно не може да се отрече. Балкан наистина е в своята крепост. Една единствена загуба до момента през сезона от Черноморец и Балкан е на полуфинал срещу Левски, където ще има домакинското предимство. Дарик Марк с вече 9 точки. Тук виж, точно той стане и втория играч на Балкан с двуцифрен на актив след Кристиан Джонс. Точно така. На фона на толкова слабия матч на Дерик Маркс е цяло чудо, че той добута до 10 точки, но разликата вече е 8 точки, а този таймаут на Йордан Янков е просто от уважение към играта и към съперника, не толкова, че може да промени нещо в крайния развой. И въпреки всичко трябва да похвалим много отбора на Академик за цялата тази битка след много колебливия сезон, седмото място след края на редовния сезон. Въпреки това, те опряха до стената своите съперници от Балкан. Играха в дълги периоди от тази серия по-добре от тях. Опитният отбор на Балкан, който е сочен за фаворит и който иска да играе на финал, е с кадрови проблеми, това е повече от очевидно, но Академик се бори до край и малко няма да им стигне, за да отидат да бъдат сензацията и да отидат срещу Левски в полуфинала на Националната баскетболна лига. Все пак, ако говорим и за логика, логиката си беше на страната на Балкан и с домакинското предимство, и с страхотната публика. Прекъсване сега и за Небойша Видич. Но той имаше да си вземе един тайм-аут и го взима тук. А виждате, пейката на Балкан вече се поздравява с победата. Видич благодари на хората за добре свършената работа. Ще ги чуем и Йордан Янков и Небойша Видич след матча. Сигурно си имат много какво да ни кажат. Но драмата беше изключителна. И за нас е удоволствие, че сме част от нея. Абсолютното украшение на четвъртфиналите беше тази серия, защото да, при Черноморец и Спартак Плевен също имаше 3 мача, обаче там третия двубой не беше толкова завързан. Спартак рано-рано си опече класирането към полуфинала, докато тук имахме драма до последната сирена. Естествено, от наставленията на Небойша Видич трябва да са да не се допускат 3 точки, дори да се направи един фал. Защото това е най-голямата разлика, 8 точки, която постигнаха играчите от Балкан. Дълъг пас за Годжино, той ще стреля за 3 през Пищиков, пропуска, борба за Фрейманис и това ще е крайният резултат в матча. 61 на 55, както виждате, тренерските щабове на двата отбора, Преслав Пешев, Петър Златанович, Сашо Груев, естествено старши тренерите Видич и Йордан Янков. Вече се поздравяват, както и играчите, а ние им благодарим за този спектакъл, който ни предложиха в четвъртфиналите на Националната баскетболна лига. Да, ниски проценти, ниска резултатност, но въпреки това изключителна битка на терена, която се надяваме да продължи и в полуфиналите, които вече са ясни. Рилски спортист срещу Спартак Плевен и Балкан срещу третия в класирането Левски, който си осигури по-рано попадането в финалната четворка след 2 последователни успеха над закъсалия финансово Берое.